Абсолютно никаква представа къде е това. Тия мангали са вода. Ако ме изгубят, ще ги набия. Тъй, че да внимавам, но нямам представа къде се намеря. Тук вече има някакви пътища. Малко кълчица. Бах, камъното е. Къде му заведохте? Ай. Брат, нищо не виждам на те очи. О. Нещо друго. Ей, бах, тъпия път. Доста дърво, това ме свали. Това ме свали на колените. Виража. Ой. Що спрял е? Как е? Стой. Добре, това снима. Харесва ми за сега. Стой, че краката ма болят. О, и мен озове. А? Тия сколко е вашите готини? Яки са. Тия трите брат като наркомански, ма не да е по... Щях ли изляза от единия вираж, бай давай. Аз съм излизал. О, аз махам очилата. Той аз май ще маха. Стой да ги махна, аз нищо не виждам. Брат, аз ей така карам. Да гледам нещо, ей така. Готови ли сте? Не. Аз чакай долу, като стигне към той ще спрем да ги сложи. Дайте по-върху, заставам се малко от още. Ние сме горе-долу на половината. Аз съм последен, защото не знам пътеката. Как я усещаш? Брат, яко е. Мале, наистина. Сега ще види истинското яко после. А брат, не съм пускал така яка пътека, бай давай. Сега ще се ебе майката да. Другите са от ай пак? А? Аз ще питам бащата да накачи. Аз няма да идвам с вас, аз сигурно баща ми ще ме закара, аз като видя как си оставите колелата. Не, при нас няма да е така. С мен няма да е. Той ще е с багажник. С мен ще е с багажник. Еми, той ние имаме багажник. Сега само с критики. О, Айде. Айде, момчета, да се видим. безаварийно. Ако успее да се закочи. Така успя. Така.
Ой. Преднамся. Безопасность. О! Стой! Майко! На молешечки. Така. Подпали! О, чакай! Къде сте? Ай, май се изгубих! Стой! Чакай! Бать се кача са. Давай, всичките клони! Чакай! Брат! Къде са наврява майка ти? Махай се, бе! Чакай малко, бе! Чакай! Трябва да им звънна, защото аз тук не знам къде се намирам. Брат, не знам къде се намирам, маликъв съм грозен. Така. Сега. Къде сте, бе? Добре, стой! Клони! Ми се забиха в гумата, стой! Не, че са ми се забили, ми се заклещиха в гумата. Даже и още. Не стига, че това им е това. Те нагли. Не стига, че гадни ми и нагли. Гледай коса, гледай. Не знам на къде съм! Аз те виждам, стой! Мале, мама ти дейба! Откъде минаха тия бахти наркомани? Идвам! Мале, мама ти, бе, как така ще стане, бе? Как така ще... И аз не знам откъде трябва. Брат, някакви клони ми се заклещиха в задната. Стой. Стой. Пропуснах ли скокчета? Само едно. Малка му, бе. Ама долу има още един. Да, сега ще го видим. Стой. Че... Стой, аз трябва да се закопчея. Да се отклам. Не тръгвайте, искам... Няма да се изгъва пак. Аз ти звънях. Братонето. Не! Стой. Викам го, той откъде отиде, бе. Викам, че се прибира на ония дръвен. Не съм се прибил. Ти зверя оттам се обаждаш, що пъти. Давай. Ай! То път. Чат. Скоро YouTube. Добре, следваме ги всичките без проблем. Пахти.
Това беше зайчето. Сега следва вече новото. Точно така, баща ми се обади, че те е видял. Къде бе? Нали, баща ми се обади, че го е видял него. А, да. Брат, хубаво, че не тръгнах ходеж, щях да се изгуба. Ти ще жартиш чакай там. Знам аз как успях оттам да мина. Някакъв кон ми се заклещи. Готови ли сте? Следват много кална част и се спускаме, че мислим се стъмна. Има ли скокчета? Не, беше с почет рокарден. Добре, пак се. Готови ли сте? Всичките ги седнах без проблем. Ай, лачи. Ай, Ари бе, дай пред мен шутни. Запомням я. Бати го катана, бе. Футбол, бе! О! Съжалявам, мили капли. Това беше за... На този дейче му е лесно. На мене. О, ръцете ме! О, това свърши. О, майка ти деба. О, абе, май не съм подготвен за това. Те, на коленките ми се свалиха, брат. О, просто ми в окото. Слагам очила, стойте! Слагам очила, стой! Ебай. Но, знам, че не трябва да псувам, ама такова, брат. Майка ти! Имам в окото као! Хубаво, че има очила. Ако бяха и прозрачни, нямаше да се тъпкавам толкова. Брат. Нищо не виждам. С тези очила. Ама, какво да се прави трябва? По-добре да виждам малко, отколкото да не виждам нищо. Как трябва да карам тук? Може ли да ме обясните? Как трябва да карам тук? Да му летиш? Аз бях много дълден. Да, това вече бях кайда. Това вече няма да камник, така че няма да ме смисля. Там си не може да качия. Не трябва. Не трябва. Чакай. Има ли още кал? То те първа почва. Добре. Оп! Батигана той! Той ти мога тръгна се. Аз копчан! Аз нищо не виждам. Тя ще маха чакате. Махам оча. Това е друго, е. Сега виждам. Ай, друга се са пак. Ако бащата даде. И този път няма да бъркам пътя.
Ой. Обаче не съм с шосейните, защото толкова кал щях да издам. То по-скоро няма да се обувките щяха да съберат толкова кал. Толкова кал. Има и бе. То това за мотокрос, бе! What the fuck? На молитви обичаме да караме. На молитви. На молитви обичаме да караме. На молитви обичаме да караме. Айде, бе! О, да не се смея, да не ми се случи на мен. Ой, не е кално, е, как е? О! То кълта ще ми махне обувката, бе. Стой! Добре, това ще е епик видео. Да, ако... няма, стой! Стой! Тъмън си вика, че пилото отделя мръсен. Сега ще е още по-чист. В кавички. Сега го мия на кална баня. Какво направи? Уип на 90 градуса. Пази се. Майка си иде. Е, накрая мял в земята. Пак ми влезе в очите. Пак ми влезе в очите, вика. В окото и двете. Спокойно. Така обичам да ям кал. Добре. Перфектно ги взимаме виражи. Male, cele că se cade. Op. Male. Не, дай, минавай. Искам да се закача.
Напрягла. Да, тук придумал. Бахте мочильник. Вкусная кава. Ой, малко съм мръсен. Май, не знам. Ви кажете. Мале, това е бах якото. Ако нямаш така, как ще излъж пъщи добри ми? Какво? Осто. И това е живот. Животиките. Докато няма да има. Такова е. Ай, виждам се.